brom, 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 brom. A kde sa kvôjme novto? Prosto. Tíde sa cool. Let's do it. Tit, tit. Daj mu! Nekade na ľavo ni na ďasto, izbere si posoka. Dávajte na ľavo. Nekad druhý korat na ďasto. Lele, koj... Monstere, ty samo po mene vrviš, ve. Še ti kúpa pampers. Ох, тия дрифтват обаче. В момента не мога да гледам чата с орка. Съединяват се! Време за джъмп! Йоло! Бъгна... Какво? Леле, тая кола е много трудна за управляване. Първо място, второ! Леле, аз не знам... Тука за време. Първо, второ, първо, второ. Какво се случва? Леле, ще засичаме ли? Първо. А, монстър е на трето, ха-ха! Entered first place, супер. Само това да се чува. Rip monster. Даро завърши първи. Е, брат, я за това се моля. Пък не знам. Втори, първи, втори, първи. Просто супер е редуването. Мале, време за... Поредният стънт. Също това не се води, не знам както чорампичка просто. Забива, не забива. Леле, чакайте, че щях да изкочи от пътя. Проблемът е, че някой сериозно се опитва да ме задмине. Айде бе, кога свърши тази обиколка, много е дълга. Първо, скоро. Дали аз не избрах по-дългия път? Не, би трябвало пътищата да расте еднакви. Дайте, не, после ще мина пак от лявата страна. Втори. Ааа, врат! Тост много бързо го вземе! Как е толкова бърз, бе? Майко, майко. Аз играя срещу някакво про. Кой ранг е тост, пич? 896 ранг! Той ако е реал, той е ненормален просто. Предполагам, че е реал, играе много добре. Така че... Намерете качество като звия. Точно така, браво е! Хазарта с нещо да помогне. Врат, врат, гераш! Мъча се, не мога да чета в момента, съжалявам. Няма да пиша защо. Драгине. Don't sat, my friend, don't sat. Видях един сортиница, аз какво да направя? В момента не мога да таймаут на никой в момента. Да, защо го повторих два пъти, не знам. Идиот. И това беше добро. Дали ще си подобра персоналния рекорд? Какво да... Брат, чакай. Не е най-подходящия момент да гледам какво пишеш, защото гей какво става. Абе, монстъра да не ме настига, бе. Това монстъра ли е? Като гледам, да. Я. Да. Майко, това пич финишира! Това или има къстъм кола, или не знам. Бах ти прото. Монстре, бихте! Уляла! Бай бай! Така. Моля, игра с теб на PS3, аз на PS3 вече не играя. Говориш като мен, когато съм притеснен. Монстър обаче назадна. Садфейс! Мама мия! Дано тия нямат... Не, не, не! Аре бе, мазняр, падай! И как бутат... Надолу с главата! Айде, обръщаме си главата са! Леле, майко! Това го направих с... Не ми дава да си мина мода! Не виждам! А, смени се. Притесних се. Абе, хазарта ще ти кажа кой е на 69 години. Ти си сигурно най-младия тука.
Абе, защо няма такова, дето да спираме? Това състезание обаче е по-трудно от останалите. Брат, не ме бутай! Държа първото място пък. Има някой плътно зад мен. Мале, влизаме в голямата дупка. Йоло. Малко полетях аз. Оп, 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 оп. Още един лупинг. Не иска да ми се измени first person. Фак. Аз да правих нещо на third person. Вау. Това е нещо невиждано. Знаете, че аз никога не ги правя на third person. Едно единствено май нещо бях направил на third person и това беше... Аре бе, няма ли свърша първата обиколка? Оп, клепнах във водата. Оу, май гад. Това е много дълго, бе. Оф, чата ми стана в цифри. По-добре да не бях питал. Пак влизаме в някаква гума тук. В кои са тия просташки аларми? Не, какво е това, бе? Сега ще се блъсна, нали? И! На косъм. Къде е Даниела? Даниела тук що дойде и след това си тръгна. Спрете с вас годините, плиз. Ох, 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 не мога да удържа, бе. Той е пич, защо е трябва да го пуска на две обиколки? Това ще бъде много мъчително. Спри, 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 спри. Е, най-накрая свърши първата обиколка. Жив съм, бе! Тук някой си дява къп, браво. Клин леп, еми да. Като за първи игра на тази карта е доста добре. Само сега да не се изложа като преди. Как може толкова време на първо място и накрая да се изложа да се плосна някъде си на майната? Не ми дава first person, бе, включи се, бе! Изтървах го, опа, ето го. Не! Уф, на косъм. Смени се. Опитвам се да чета какво пише, обаче... Не съм разноглед, за жалост. Това е най-гадното. Здрасти, Вайло! Аз нямам картина, нещо е бъгнало, намали с качеството. Даниела... какво? Чакай, не мога да го прочета в момента. Даниела ще се жените ни, много ясно. Запомни, няма го по-голямо про от тебе сърца. Мерси мен, сърца за тебе, но аз не мисля така. Не съм чак толкова добър. Леля, ма това, от колко 20 колко човека? Уау, ако завърша на първо място, това ще бъде епик за мен. Така. Газ, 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 газ. Ох, тази вода как спира гадно. Е, преди тука проверих. Как не го запомних. Но остана кой знае колко. Най-стария си ми явно. За жалост. Чай, са, тука не трябва да бързам кой знае колко, защото видяхте преди какво става. А, ей така. Оф. С Даниела гаджета ли сте, брат? Ти все още ни не знаеш. Трябва да направя някакъв вестник за мене си. За да гледате. Защото... Информация от преди 7 месеца все още не я знаете. Вау! Чак се очудвам. Леле, чайте да гледам, че... Първата позиция е моя. Ей, това е. Без нито веднъж да се е респауна. Супер. And finish time, bitches! Айде!